Добър вечер, уважаеми зрители! На 11 април вие гледате централната емисия новини на телевизия Шумен. Аз съм Златина Георгиева. Ето и акцентите от днес. Над 3000 жители на област Шумен очакват ТЕЛК решение. Кастрат чинарите по булевард Мадара. Предстои 17-то издание на детско-юношеските хорови празници. Отново затруднения с процедурите за ТЕЛК решения. Оказва се, че в област Шумен заявките за болни или пострадали граждани в областта са много над 3000. Вижте повече подробности сега. Неволите на Стевко и съпругата му Мария започват миналата година, когато се парализира едната му ръка. Първите месеци на болестта Мария е работила, но напуска, за да се грижи за неподвижния си мъж. Иска да стане негов личен асистент, но за да кандидатства по програмата, трябва да има решение на ТЕЛК. Ходила съм много пъти в ТЕЛКа, по телефона съм се обаждала. Сино и също ми разказва, че няма доктори, ще чакате, когато ви дойде реда и тогава. И аз обърнах и им казах на регистратурата. Значи, аз ще дойда след една година, защото юли месец прави една година, както съм подала документите. Значи, тогава трябва да дойда, да взема правилно свидетелство. Чакането е крайно изтощително за болните хора. Ако тя не е до мене, кой ще му дигне мене? Нещо, сам не мога да направя нещо. Тя с хора как го мислят, че нещо не знам. Над 3000 преписки чакат решение в масивите на ТЕЛК. На ден към тях се добавят поне още 30. Постоянно работещите лекари са двама. При положение, че подаването е огромно, а няма реално хора, лекари и технически, които да извършват тази работа, оттам идва забавянето. Към момента в ТЕЛК Шумен чакат за освидетелстване 3428 пациента. Законът позволява и други лечебни заведения да имат ТЕЛК. Издръжката на комисиите за медицинска експертиза обаче надвишава приходите и това обяснява липсата на интерес към тази изключително важна за обществото ни дейност. Започна подрязването на половинвековните чинари по булевард Мадара. Екипи на общинското предприятие Паркове и обредна дейност премахват сухите клони поетапно. Кастренето на дърветата е наложително, за да се предотврати опасността от инциденти и да се удължи животът им. Дърветата, които по височина надминават 7-етажен блок, растат по цялото протежение на булевард Мадара. Пред телевизия Шумен живеещите в района разказаха, че нееднократно дебели сухи клони са падали и само по щастлива случайност не са наранили сериозно никого. Затова се налага чинарите да бъдат подкастрени. Работата започна днес в участъка от улица Кървуна до кръстовището с Владайско въстание. Имаше доста изсъхнали клони, има нужда от санитарна сеч. Трудно ли става? Те са високи? Да, много трудно. Как и с какво използвате? Ми с автовишка. Горе като се качиш, трябва да знаеш къде да режеш, какво да пипаш. Комисия от експерти предварително направила оглед, за да е ясно състоянието на всяко дърво. Оказало се, че два от чинарите, по които се виждат цепнатини в ствола, се налага да бъдат отсечени. Кухи са вътре и може и по-голяма вятър да паднат. Планирано е кастренето да се извършва на 3 етапа, като в този участък булевардът ще бъде затворен в дните до 13 април и от 18 до 20 април от 8.30 до 16.30 часа. Вие сте с централната емисия новини на телевизия Шумен. А сега следва информация за организацията на движението в центъра на Шумен по великденските празници. Вижте повече. Временна организация на движението в Шумен се въвежда във връзка с великденските празници. От община Шумен уточняват, че това става след официално подадено искане на Варненската и Великопреславска митрополия. Временно се затваря за движение улица Климент Охридски в участъка от кръстовището с улица Цар Иван Александър до кръстовището с булевар Славянски и улица Цар Иван Александър в частта от кръстовището с улица Княз Борис до кръстовището с улица Климент Охридски. По график
на 9.14, както и от 22 часа на 15 април до 3 часа на 16 април. Ще бъде осигурено и засилено полицейско присъствие около църковния храм Свети Три Светители на 9, 14, 15 и 16 април. Временните промени в организацията на движението ще бъдат обозначени с необходимата вертикална сигнализация. 17-те международни детско-юношески хорови празници Добри Войников събират в Шумен таланти от страната и чужбина. Единственият по рода си фестивал България тази година ще се проведе в дните от 20 до 23 април. Репортаж за предстоящото събитие подготвиха Анна Георгиева и Добромир Дочев. Девет хорови формации от България и Гърция ще участват в тази годишното издание на международните детско-юношески хорови празници. Тези хорови празници, които вече 52 години се провеждат, са единствения такъв форум в страната, изключително уважаван форум. Знаете, че техен създател е професор Венета Вичева и смея да твърдя, че дори в Европа сме така едни от най-старите фестивали, които за наша голяма радост не са прекъсвали своите издания. Те са биенали, провеждат се на 2 години. Музикалният форум тази година ще почете няколко важни годишнини. Навършват се 190 години от рождението на патрона на хоровите празници Добри Войников. 165 години ще се отбележат от създаването на първия многогласов ученически хор в България, както и една много сантиментална за нас годишнина. Това е 60 години от създаването на хор Бодра песен, град Шумен, а съответно аз бих добавила и не по-малко важна за госпожа Озунова, 30 години милее и се труди за израстването и задържането на високото ниво на този хор. В рамките на фестивала са предвидени 3 концертни вечери в залата на Драматично-кукления театър с начален час 18 часа. В рамките на фестивала се провежда за трета поредна година и хорово ателие с амбицията всеки път да представяме нова хорово-симфонична творба. Премиерата, която ще бъде представена, е на творбата за еднороден хор и оркестър «Меса за мир», която е написана от нашия съгражданин Славил Димитров. В програмата са включени още творчески срещи, изложба 60 години хор Бодра песен и църковен концерт в храм Свето Вознесение Господне в памет на професор Венета Вичева. Фестивалът е под патронажа на кмета Любомир Христов. Своите 2 книги «Светлината на изтока» и «Лицата на Филипините» представи в регионална библиотека Наталия Бояджиева. Те предават впечатленията на авторката от живота й и работата й в Азия. Наталия Бояджиева е журналист на свободна практика, преподавател и пребивава в Китай 3 години. Плод на този престой е книга с 48 репортажа, посветени на Поднебесната империя, нейната история, съхранена в старите столици Сиян и Нанджин, родното място на Конфуций Цюфу, градовете по жълтата река, съвременен Пекин. Първата бариера, която трябваше да преодолея, когато пристигнах в Пънлай, в провинция Шандун, беше езиковата бариера, и една неочаквана за мен изненада на хората, които се стъписваха, когато ме видят. Те просто замръзваха при вида ми, вцепеняваха се и така аз разбрах, че те не са виждали други европейци, вероятно, що ми правя такова силно впечатление. Документалните разкази за загадъчната страна Филипини, архипелаг от острови в Тихи океан, ни представят традиционната култура, забележителности като вулкана Пинатубо, древните скални рисунки, висящите ковчези на Сагада. Както разбрах, за да заслужите тази чест, вие трябва да отговаряте на 3 условия. Трябва да сте навършили 90 години, да имате деца и внуци и да сте допринесли с нещо за вашата общност. Някакво добро. Едва тогава може да заслужите да ви окачат там при птиците, при слънцето, близо до небето, както ми обясни един местен младеж, а не в студената влажна земя. Наталия Бояджиева живее във Варна, но е завършила Шуменски университет и, както сподели, срещата с публиката тук за нея е едно особено приятно преживяване. Това беше всичко за тази вечер. Вие гледахте централната емисия новини на телевизия Шумен. От мен, Златина Георгиева и екипът на телевизия Шумен, приятна и спокойна вечер.